вие дами. Добро утро, скъпи зрители! Страхотен ден ще бъде с нас. Страхотен беше и уикенда. Снежен, Юка, към теб поглеждам, защото наистина беше прекрасен, колкото и да си мечтаем за топло време останалите. Беше вълшебна. Въздух, като отвориш прозореца и дишаш. Аз не бях и в София, бях в Велинград. Не можете да си представите каква красота беше там. Едни гори красиви, целите в сняг, отрупани като приказка, беше наистина. През прозореца на сауната ли гледаше? Вълшебно. Не съм влизала в сауна, Даре. Просто ги гледах. Тя сауна си има вкъщи, вече не влиза в такива. Няма да умирате от студ, при нас е топло. Топло ще бъде днес и със срещите, които предстоят, интересните неща, които сме планирали още за първия ден на седмицата. Веселите дебати ще бъдат много интересни. За видеоигрите ще си говорим, за или против тях сме. Голяма част от хората въобще съм сигурна не са видели красивия снежен ден, защото са... Так. Цък-цък по цял ден. Още повече, като си предвид, че Китодар е абсолютно пристрастен към видеоигрите. Представям си как ще каже нещо против. Трудно ще бъде. Пак ли аз? Добре, айде. Не знам, ще помисля. Ще помисля, дали си ти. А имаме интересни видеа, какво сме планирали, вие какво ще ни разкажете. Да, едно видео ще ви предложа с Никола Мотафов, твоя колега Дарко. Е, прекрасно. Ще се посмеем малко с него. Да, а пък аз ще ви срещна с Иван Гарелов, защото той издаде поредна нова книга. Казва се Тук Хемингуей никога не е бил. Аз се опитам по някакво време да разтопя сърцето ти с нещо мило и така. Ще видиме. Еми, опитай. Да, може да се вледенило от списка. Започваме сега. Сега, аз пък, колеги, ще ви потисна жестоко и вас, и зрителите, защото миналата седмица ви показах едно момиченце на 4-5 години, което имаше по-добра преса, коремна преса от всички нас. А сега ще ви разкажа за едно друго 4-годишно момиченце, което има няма, е стигнало до един от базовите лагери на върха Еверест на височина 5364 метра. Боже. На 4 години и 5 месеца тя е станала най-младия човек, достигнал до тази точка. Досегашният рекорд се държеше от едно индийче на 5 години. На 5 години, то на дърти години тръгнал Еверест да изкачва. Това момиченце Зара Шифра от Чехия успява да подобри неговия рекорд. От Чехия плюс това? От Чехия, да. От наше дете. Нашенце, обаче са го взели в Малайзия живее и не случайно има много подходящ опит за подобно сериозно изпитание, защото ако си мислите, че малката Зара се е трябва едва до този базов лагер се лъжите. Напротив, тя е задминавала повечето катерачи, защото тя има много сериозна подготовка. Всеки ден след детската градина в Малайзия тя изминава от 5 до 10 км до родния си дом в двете посоки. Умишлено е вземала ледени душове, за да може да се климатизира по-лесно към условията на Евереса. Абсолютно, абсолютен терминатор е това малко момиченце и живот и здраве. Тя със сигурност ще изкачи и Еверес, може би след 2-3 години ден, максимум. Да. Няма да и се опре изобщо, но аз нямаш как да не се сетя за моя син Боян, когато обожавам, но вчера в Борисовата градина за 200 метра направи зверски проблем, защото е студено, защото му бяхме забрали ръкавиците и умрънка света. Тате, виша малката Зара качи Еверест без да гъкне милата. Той е мъничък, има време. Той е още мъничък, има време. Може Витоша да направим. Боже мой, това наистина е невероятно. Трябва да притежава това дете, защото, нали знаете, там съвсем друг въздух да, има. Да. Ма 5000 и колко? И 300 и... 364. 360 метра, това е разреден въздуха, че... по-високо от Монблан, бе. Това е, представи си, какво става въпрос. Аз знам как се е аклиматизирало това дете. Ето това е по-високо и от Витоша, и от Мусала е по-високо. А то е било вероятно с родителите. Да, с родителите си, обаче. С баща си, с братчето си на 7 години. Забравих да спомена, изминали са общо 270 км пеша до и обратно от точка, която са тръгнали. Изумително е това, да. Браво, Зара. Това е от тук до Хаско. И обратно... Не съм ходил пеш до Хаско, може би... Ама така, да, майко мил. О, като сме подкарали дечицата, прекрасно, аз казах, че ще опитам да разтопя сърцето на Гала и нямам търпение, колкото се може по-рано да го направя. Искам да ти покажа на какво попаднах тези дни. Виж колко е приятно. Ето и Георги ще ме разбере, защото той пък вече е с две. И виж как се, виж таткото какво прави за тези малки прекрасни същества. Виж го сега. Ето сега ще ви пусна клипчето. Виж ги какви са сладки. Навиват тази кукла и с една метла го въртят отдолу, го въртят. Леле, татко на момиче, е много е мило. Татко на девойка.
Браво на татко. Приказно. Много е хубаво, обаче аз си мисля нещо друго. Малките момичета особено, за тях бащата е така пример за подражание, идеал. И те в бъдеще, ако търсят партньор, когото да въртят така с пачка, не знам къде ще го намерят. Не, ще се намерят. Не, с чувство за хумор. А, с чувство за хумор. Често се случва в по-голяма възраст децата да заменят пачката с малкия пръст и там въртят обикновено. Аз искам, я те видя ти с какво си обут. Аз искам да смениш в понеделник панталонките с пачка, защото и това ще ти е наказанието. Отутре няма да си в компанията ни до края на седмицата. Да. Така че това, което ми покажа сега, много ми хареса, но искам да го видя в ролята на бащата Дарин Ангелов. Тоест следващия понеделник с пачка. Искам с пачка. Ето в този вид ще намерим кой те върти. Аз съм парцава. Това отпусна. Парцава, Крис ще ме върти. Добре. Толкова постигнах с опита ми да разтопя сърцето ти и да го смекча, да го направя топло и прекрасно, толкова ти се отпусна от сърцето. То ми се отпуснало да те пусна 4 дни да не си на работа. Така че разтопил си мисля. Аз отивам да разпространявам величието на българското изкуство във Франция, в Тулуза. Еми, и отиваме с Хага да играем. След това в понеделник за... ще разпространяваш как се държи един любящ баща. Величието на българското танцовално изкуство. Въпреки, че за разлика от този симпатия, който показа Дарко, ти си почти професионалист. То се чест, че той не беше професионалист. Добре, аз приемам. И това, което отхвърляш и не те чуват, не отивам като те в Велинград. Аз бях на снимки, само да кажем. Това не ми пречи, че се любовам. И така ще кажа. Но приемам добре. Пачка, пачка. Приемаш, нали? Да пожелаем все пак на Дарко успех, защото действително това е много важен гастрол, който Народният театър ще има в Тулуза.